Ти продължаваш да го има. Хвата ли по-тъп, че? Сайбан, знаеш как удря, че? Знаеш как удря? Припирай така китката? Да, не бе, то ми казва, той винаги прави така. Да. Се едно играе пикпока, пага. Какво прави? Вади рапира, той се... Първо надъхва с мичката тук. Ай, майка ми, бил майката, бил майката. Цак! Ама я да жилят вкъжа, ете. Не, първо, ете. Ей, че. Так! И 5 джиточки. Отваря. Так! Джиточки. 3 минути на вода правил. Сега като гръмнеш една линия, ще стане страшно. Като гръмна 3 ще стане. Можеш постарай се, както така Бадгоцан. Дето извор да влиза в нас, ние сме там 2 часа. Какво са надъхата, че? Има Дай да направим малко негледата. Динг, динг, динг! Кажи сега, ти вътрешен боксер ли си? Вътрешен боксер ли си, дето влиза през... Или външен и техничар. Защото аз съм... Играеш, И двете.